очила, портмоне, билет, книга, ключове, часовник, обувки, чадър, чанта, химикалка. Къде са моите очила? Това ли са вашите очила? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моето портмоне? Това ли е вашето портмоне? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моя билет? Това ли е вашият билет? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моята книга? Това ли е вашата книга? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде са моите ключове? Това ли са вашите ключове? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моят часовник? Това ли е вашият часовник? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде са моите обувки? Това ли са вашите обувки? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моят чадър? Това ли е вашият чадър? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моята чанта? Това ли е вашата чанта? Да, благодаря. Моля, няма защо. Къде е моята химикалка? Това ли е вашата химикалка? Да, благодаря. Моля, няма защо.